На 27 юни в землището на Долна Диканя при изключителен интерес Сумитагро събра земеделски производители от региона, за да им покаже решенията при есенници за високи добиви, богата реколта и успешно бъдеще. Повече за продуктите ще чуем от Димитър Александров, маркетинг менеджер в Сумитагро. За есенна кампания Сумитагро ще предложи на земеделските производители семена есенници база и първо размножение, пшеница, ечемик, ръж, тритикале, а също така и рапица. Добре познатите микрогранулирани торове от серията Микростар и Сумистарт също ще бъдат предлагани. А там, където фермерите не разполагат с нужната техника, Сумитагро предлага и апликатори за всякакъв вид сеялки. Здравейте, казвам се Димитър Александров, маркетинг менеджер във фирма Сумитагро. Имаме удоволствието да бъдем на опитното поле при любезните домакини от ЗП Адриан Ананиев в района на Долна Диканя, което се вижда зад мен. Това е опитно поле с семена на фирма Southern Union, които се предлагат от Сумитагро в България, а също така е изведена цялостна технология на Сумитагро по отношение на препарати за растителна защита и турене, става въпрос за биостимуланти и лисни торове. От 2 години си партнираме с фирма Southern Union, която е немска селекция, и представяме на българския пазар сортове пшеница, ечемик, ръж, тритикале, също така бобови култури като люцерна, соя, видове грах, а също така имаме и междинни култури, в това число не само готови миксове, а предлагаме и единични самостоятелни компоненти като черен овес, видове ряпа, бял синап, фацелия, всичко, което може да ви бъде нужно по отношение на междинните култури. На това опитно поле днес са представени част от пшениците, а също така и някои сортове ечемик. Някои от тях са нови за първа година в България, а други се срещат в цялата страна на производствени полета. Както споменах, цялостната технология е на Сумитагро. Всички използвани продукти са от портфолиото на Сумитагро. Ще засегна само няколко продукта, които предстоят сега за есенна кампания. Става въпрос за Defend и Defend Extra. Това са нашите две предложения по отношение на обеззаразителите в посока житни култури. Пшеница, ечемик, ръж, тритикале, а също така и овес. Defend Extra съдържа 2 активни вещества, дифеноконазол и флудиоксинил, с които покриваме всички икономически важни болести, които се принасят през семената, също така и в почвата. Става въпрос за фузариум, за видове главни, хелминтоспориум или мрежести петна и всички икономически важни болести. Друг продукт, който искам да представя за есенна кампания, това е продукта Micro Apply. До сега на българския пазар беше представен само Micro Apply Endomax, който е микробиален тор на базата на микоризни гъби, а от тази година имаме удоволствието да пуснем на българския пазар и Micro Apply Endoprim, който отново съдържа микоризни гъби, но този път говорим за течна формулация. Някои от земеделските производители предпочитат течната формулация, тъй като е по-удобна за работа, но говорим за същите щамове микоризни гъби, просто в различна концентрация, затова дозата е различна. При Micro Apply Endomax дозата е 1 грам на декар, а при Micro Apply Endoprim дозата е 15 мл на декар. Говорим за дози на декар, защото идеята на приложението на Micro Apply е количеството спори, които са 22 500, да влязат в декар площ, така че няма значение дали се сее на полето 20 кг или 25 кг или 28 като седбена норма. Семената се третират заедно с обеззаразителите в доза грам на декар за Micro Apply Endomax и 15 мл на декар за Micro Apply Endoprim. Каква е идеята на приложението на Micro Apply? Повечето от вас сте чували за микоризните гъби. Микоризните гъби правят симбиоза с корена на културното растение, колонизират корените, образуват хифи, които достигат до сериозна дълбочина в почвата. Благодарение на тях растението си набавя хранителни вещества в усвоима форма и вода, които иначе не са достъпни за него. По този начин, там където е приложен Micro Apply, растението не страда от засушаване или поне не
не до такава критична степен, а също така е нахранено доста по-добре. Говорейки за предстоящата есенна кампания в житни култури, Sumit Agro е една от компаниите с, смея да кажа, най-голямото инсектицидно портфолио. По отношение на житните култури, тази година в цялата страна наблюдаваме сериозни проблеми и в пшеница, и в ечемик, които са сериозни проблеми, които тръгнаха от есента. Имаше така доста висока плътност на листни въшки, на цикади, които всички добре знаем, а също така и житни мухи. Всички тези неприятели те са и вектори на вирусите. И всъщност, благодарение на топлата зима, почти не спряха и се наблюдаваха почти през цялото време в полето, в цялата страна. В резултат на което имаме доста сериозни проблеми с вирусите. Неведнъж бяха давани растения за анализ, които потвърдиха и наличието на въпросните вируси. Основен виновник за наличието на вирусите са векторите. Водим борба срещу векторите, срещу цикадите, листните въшки и мухите. Нашите предложения са Суми Алфа и Оазис, които съдържат Есвен Валерат. Това е контактен инсектицид, отличаващ се с дълго последействие и силно репелентно действие, а също така и продукта Моспилан, който е добре познат на българския пазар като системен инсектицид.